Национална художествена гимназия Димитър Добрович Сливен съществува от 1981 година. Училището е с утвърдени традиции, с натрупан опит, с високо квалифицирани учители, изявени успешно в художествения живот. Гимназията съчетава формата на учебно заведение с функцията на художествено-творческо културно средище. От 2009 година училището е в нова, модерна и газифицирана сграда. Изучават се 3 специалности. Специалността художествена тъкан съществува от самото начало на създаване на гимназията през 1981 година. Учениците се обучават да проектират и изпълняват в материал текстилни пана и пластики, постелъчни тъкани, печатан и рисуван текстил. Рекламна графика е открита през 1990 година. Учениците проектират и изпълняват в материал графично оформление на опаковки, етикети, рекламни листовки, плакати, шрифт и пространствено оформление. През 1996 година е открита най-новата специалност – иконопис. Учениците проектират и изпълняват икони, както и монументално-декоративни мотиви за стенна църковна украса. Освен общообразователните и учебните предмети по специалността, в гимназията се изучават рисуване, живопис, история на изкуството, компютърна графика, перспектива, шрифт, технология и други. Училището обучава талантливи деца от цялата страна. Курсът на обучение е 5 години, от 8 до 12 клас. След успешно завършване на 12 клас, учениците получават диплом за завършено средно образование и свидетелство за професионална квалификация. Приемът за учебната 2012-2013 година след завършен 7 клас е 24 ученика. Рекламна графика 8, художествена тъкан 8 и иконопис 8 ученика. Условията за кандидатстване са: първо, удостоверение за завършен 7 клас, второ, акт за раждане, трето, медицинско удостоверение. Приемат се кандидати от цялата страна след успешно издържан конкурсен изпит по рисуване, светлосянъчно изграждане на обемни тела. Задачата се изпълнява с молив. Формат на листа 35-50 см. Приемат се ученици от 8 и 9 клас, като полагат приравнителни изпити. Статистиката сочи, че повече от 90% от завършилите продължават обучението си в висши учебни заведения в страната и в чужбина. Някои от тях са преподаватели в Националната художествена академия София и в Великотърновския университет Свети Кирил и Методи, Велико Търново. Елате при нас и превърнете таланта си в успешна реализация!